Шехерезадите на Ориента. Леле, в треперата и паетките много се притеснявам. Хайде, момичета, можем го. Сега е време за великолепната Бели ден седморка Шехерезадите на Ориента. Леле, в треперата и паетките много се притеснявам. Хайде, момичета, можем го. Кралските кобри ще са топ. Момичета, извинявам се, ама ми падна бюстието. Бели ден са не е моето нещо, но мисля, че ми се получава. По време на танца всяка една от нас има свой репертуар. Улala! И ще видим дали на Евгений ще му хареса. За теб падат. Всичко зависи от мен. Мисля, че Евгений остана впечатлен. Направо ни скри шапките. Направо може да се свали гордостта и плата, за да даде всичко от себе си, защото тя винаги иска да дава всичко от себе си и да омаловажава по този начин всички останали. Браво! Благодаря ви, момичета. Или просто ги обича. Тя може да обича повече от всички останали. Тя прави най-хубавите подаръци и очевидно танцува по най-добрия начин. Няма по-добра от нея.